Не, той снима с камера. И здравейте на всички, аз съм DaSnakeBG и днес с MoniBG и Таня ще играем на Scribble. За пръв път, дано да се намерим. То е лесно. Опа. Дени, ти влезе ли? Да. Здрасти. Е, Мали, колко хора има тук, брат? Чай сега, няма да сме тук. Няма да играем тримата, понеже не можем. Монито доде, ама само още един трябва. Аз тук влизам с някакъв един човек. Тук виждаш, Пещералието и не. тук не е. Ко? Тук ли сте? Какво ти има? Аз съм на пето място. Чакай. Хипопо. И се. Хора, аз не мога да вляза при вас. Ако искате, може би да влезете при мен. Еми ако да намерим. Абе, просто влизай и излизай едновременно. Във вашия сервер колко хора? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ако е 108, значи е пълно. Тогава аз левкам и ще вляза накъде другаде. Където влезна там. Може да си изключиш камерата. Аз ли бе? Да. Ще ми Защото много ми каза по-рано. иди да. Когато не ми казваш как да стане, бе, мой. Сега трябва да дойда при вас. Еми аз съм при нея. Какво? Чакай, че аз рисувам. Значи Монито... Таня не я виждам. Как да не ме виждаш? Аз съм лилавото емоджи. Лилаво... Тя... Не. Къде си е? Малкия да не? Тя е катрицата. Не мога да нарисувам. Аз съм над Мони, лилавото емоджи. Бре, направи го. Дерсията. Дерсията ли си ти, бе? Манчи си тъпа. Абе, какво е ти, бе? Какво трябва? Папа. Тъй, ще му направя и тук синьо. Без да псувате. Абе, какво е това, бе? Тъй, тук трябва синьо бързо. Както значи, бе? Чаша! И да ти замяза на чаша! Да тъптам аз. Добре, както и да е. Хора, както виждате... Хора, както виждате как Монито рисува неграмотно. Готово, това е. Какво е ти? Какво? Просто погледало. Ето го, бе. Аз пиша огледало. Аз пак бонбон. Какво ти, бе? Не бях аз. Не съм ми написала. Супер, няма, стига си ми писала. Знаеш какво е? Да не почна да писала. Балон. Балон. Как пени пари? Ба. Бате, чекай. Ричвай. По-просто не можах да го направя. Майка. Абе, спри да псуваш, бе! Сега снимам.
Ще ме накараш и аз да псувам в мой клип. Брат, майка ти рисува. О, спри, бе. Не иска. Моля се, спри. А ти кучка, бе. Ама не, брат, така се казва. Не. Какво е? Кружка. Поспак. Гей. Гер... Дан. Гердан. Преди монито. Аз сега го написах, бе. Рендан. Рердан. Гъв този дете написал Рердан, бе. Чая да усиля звука. Генка, О. Кажи, бе. ти знаеш как се казвам, нали? Да. Малко. Депресията. Депресията. Да. Вълна. Море. Лътка. Не се сещам за друго. Ей, Искаш да кажа на Дарко, че го харесвам. Какво? Искаш да кажа на Дарко, че го харесвам. Харесваш го. Ти знаеш, че той може да ме следва сега в YouTube и да види клипа? Не почва клипа отново или го изреши. Не ми се снима пак. Какво ти е? Ето го, бе. Какво е? Пират! Пират! Кой е на Пера. пират? Ще перем пирати. Хора, пишете долу в коментарите дали искате втора част с тези шматенца. Мони. Да. Напиши в групата Таня харесва Дарко и после след като Дарко отговори напиши това беше шега. Молата. Абе, ти нали знаеш, че той може и да ме следва? А сега точно го записах това, което го каза. Депресията и Мони и мляко и малкия. Ще кажа мляко. Виждате ли ги хора? Майка ти, не мляко ти. Написали Мони, написали. Да. Аз притя са хилици като шматки. Няма ми се получи клипа. Мони, напиши нещо и тук на Какво? това, вярно е. Читари мазни. Спрете се, бе. Какво ти, бе? Знаех си. Аз си знаех. Какво? Знам го. Да, брат. Да, бе. Не! Да. Гумичка. Аз го написах с К. То спък с Кумичка. Аре, сега сте избирали так. Моля, много почва да ма дразнат тез.
Аре и от мене един дизлайк. Не. А какво е това, бе? О, Телевизор. не, бе. Ами, кучка. Дистанционно. С пък. Телефон. Чакай, това не го ли от математика? Айде, попишете. Това игра. Мале, той да не е математика, бе. Не. Със математика. Ули го преме. Спри тия хора. Химия. О, химия. Виж какво пишат в групата. Химия, сериозно. What? Хуген. Кислород. Какъв кислород видя пак и ти, бе? Нали? О, добре дошли в школата на Батени Дени. Тук рисуваме една кабина. Ой, малко е. Айде, това кой ли трябва да е? Подводница. Ей, твой малък. Не, Какво означава плик? значи тук Кой са малък, какво означава? крилата. И от тук се пуска. Кирка. Някой писа кирка. То пак кирка. Шматенце. Да не ти бе. Кое, бе? Тук има къща. Знам, не рисувам най-хубавото, ама не съм художник. Лиана. Познах. Yes. Какво написаме, Таня? Бомба. Какво? Тя го написа? Бомба. Тя го написа? Бомба! Човек, тя го написа, пък не му ни прие. Бобма. Не. Опа. За това е. Брат, какво ми таки излеквате, бе? Толкова грозно ли рисувам? Им тека гледам. Какво ти, бе? А ти пак и ти. Адата на бясти вини. Това е черно. Депресия. Ай, депресио. Какъв ти водопад, бе? Кой го нацът някаква шматка? Готова съм. Не, чакай, не съм готова. А кой ти, бе? Цък. Айде, до пет. Айде. Бар. Какво барбекю е? Нещо не слъжа. Чакай, Дарко ми пише на лично, наистина не ме харесва. Калинка. Галинка, бе, хора! Къде са другите кръчета, бе? И не можах да ги направя. Да. Свърши времето. Да, бе, свърши ти времето. Аз направи. Да, бе, направила. Направи ти, бе. Бе, Виж си направила. клипа. Може? О, така ми пахна всичко. Дарко ми писа и аз те пал. Гаджинца. Спрете се, защото ти наистина ще отиде в клипа. Дарко, ако гледаш този клип, Таня много те харесва. Безспособни. Що че ма накарат и вече в клиповете ми да псувам.
Безспособни. Чухте ли бе? Безспособни. Ако някой гледа... Абе, какво е ти, бе? Абе, аз исках да нарисувам друго, не това. Абе, Сега как ще го нарисувам? да бе. Какво? Инчи китайски език. Супермаркет, майко! Супермаркет. За каква е тъс 5 метра врата, бе, човек? Ако беше равно... О, добре. Майка ти. Брат, прочитай майка ти тука. Добре, бе, човек, спри да псуваш, ами. Брача ми, YouTube ще ми изтри клипа. О, сетих се. Тука? Не. Ама тука пише. Е, какво като пише, ти трябва да го прочетеш ли, той ти цензурира нещо. Майка ти. Да, аз искам да кажа, майка ти е болна. Абе, спри! What the fuck? Какво е това, бе? Написа го грешно. Не се пише дъжд. Не се пише с дъ. На Дарко. Нека да бия след малко. Отиваме. Защо си е последен, трябва да... Защо си е последен, трябва да го познавам, човек. Дъжд. Игра момче. Да го беше направил нещо по-яко, е по-реалистично. Много яко се получило. Не. Е, добре, да я ресетачите, добре, ама. Какво? Патрик! Дреба майка. Спри, бе! Няма... Няма да познаеш. Есе! Как познаве? Той ми е любимото детско. Как да не го позная? Какво е? А! Той ми е любимото детско. Как няма да го позная? Ти са пиздите, бе. Yes. Спонж Боб квадратни гащи, Спонж Боб квадратни гащи. Яй! Само цензурираното име и Shadow 40 не позна. Спонжи Боб. Какво? Ще кихам ли, бе? Дай да питам. Крастец. Сега не знам как да сбудим. А, не, сега ако ми кажеш, че не. Тя че се помислих за нещо друго. Не. Педойл. Педайл. Кутви. Ел педерасов. Ау, шит! Обърках се. Тогас. Шама. Пак. Ще спреш ли, бе? Аз съм мъча тук вече колко време?
Фана. Вече се мъча 20 минути да си направя клипа. Като хората. Ти още ли го снимаш? Да, Ти още ли го снимаш? да. Добре. Какво става, хора? Да ти тук фанака. Добре. Какво е? Как? И знае. Какво е тия? Сателит ли са пиши, бе? Много добра, майко! Не е с Т. Сателит. Сателит някой. Майко. Сателит. Не е с Т. Ето с това, човек! Ето виж! С А. Сателит. Защо не ми каза, че с А ти говориш с Т? Не е с Т, бе, не е с Т, бе. Абе, какво? Не е, че спи на водка. Като ти е на 60 набия. Няма да можеш. Как ти пир назад, камара. Маре, бе. Аз ти бия 3 ретника. Не почне да пи. Просто пиши калинка. Магаре. Какво ти е? Какво ти е? Малкия 81 позна. Конска опашка. Сега сте подписали ладрел да знам. Млъкни, бе. Сега сте писали ладрел. Брат, мъча се да правя клип. Спри. И аз съм мъча. Мъчи са ти. Добре. Сега. И той в момента снима. Да. Ако не знаеш. Ама... Сяло едно ли? Много кръстат го направих този човек, бе. Не знам точно как изглеждаше, ама... Брат, аз пиша това. Лайно. Ама не е лайно. Не, какво е това? Познай де. Причка. Не, бе. И една кирка. Една кирка. Не знам какво е. Диамант. Малкия позна. Аз съм на 5-то място, монито на 3-то. И бос. Таня къде е? Таня къде е? Опа. Вие влезте при мен. Какво ти е? Не знаеш ли, бе? Не. Ще го учим. Какво? Това. Как се свързаха, гледай ги, брат. Какво е това, бе?
с мух. Не може да поискат сервера. Музей пък това е. Да ти мяза на музей. Не. Yes. Yes. Доста добре стана. Бошки. Как се оправим с теб? Трето място. Майната ти. Еми хора, това ще бъде всичко за този клип. Ако ви е харесал, ударете по един лайк, абонирайте се и с камбанка, за да не вземе да пропуснете някой мой клип и споделете. Това беше всичко от мен, ще се видим следващия път. А тогава, както винаги, чао, чао!